Здравейте! Днес ще се запознаем с това как да правим въпросителни изречения с глагола бъда съм в сегашно просто време в английски язик. Глагола бъда съм в английския am, както вече в другите уроци споменах, в сегашно време се среща като am, is или are. За да направим въпросителни изречения с този глагол, това, което се случва е, че преместваме глаголчето в началото на изречението. На най-прост пример, ако имаме I am, аз съм за положително изречение, за да стане въпрос, трябва да сменим мястото на глаголчето am, става на първо място и след това поставяме личното местоимение. Am I, например, Bulgarian? Това означава аз българин ли съм? Така, ли съм? Забележете в българския как се става въпросът, доста по-различен начин словореда. От am I, аз, I е на второ място, българин, Bulgarian, ли съм е всъщност началото на изречението. Ако изречението не започва с... ако не използваме местоимение, примерно може да използваме име. Примерно John. Примерно John is at home. Положително изречение. За да създадем въпрос, трябва да сменим отново, да поставим на първо място глаголчето бъда съм. Is състава на първо място и след това John на второ място. Т.е. сменяме и местата. Is John и всичко останало е същото. Is John at home, което значи John вкъщи. John вкъщи ли е? Може също да имаме предмет, да речем да говорим за Apple. Apple, ябълка и примерно някаква специфична ябълка, която виждаме пред нас. Тогава ще има the apple is green. Ябълката е зелена. Green е зелено. И за да направим това положително изречение тук, да го направим във въпрос с глаголчето бъда съм. Отново глаголчето се изнася на първа позиция, а останалото се дописва. Is the apple green? Пак преместваме the apple, преместваме с is. Is the apple green? Ябълката зелена ли е? И така, сега ще си запишете в граматиката въпросителни, как съставяме въпросителни изречения. Просто ги опишете задължително, защото в тетрадката ви по граматика и си ги повтаряйте нещата, за да можете после да ги използвате. И опишете am I, аз ли съм, are you, ти ли си, is he, той ли е, is she, тя ли е, is it, то ли е, are we, ние ли сме, are they, те ли са. Запишете ги, ако трябва спрете видеото. Така, ако сте ги записали, нека сега да прочетем някои примерчета, които после също можете да си допълните и да си ги упражнявате цели изречения. Am I your friend? Am I your friend? Аз твой приятел ли съм? Или ако е в женски род, твоя приятелка ли съм? Хайде, кажете го. Am I your friend? Are you a teacher? Ти учител ли си? Are you a teacher?
Is he your brother? Той твой брат ли е? Той твоя брат ли е? Is he your brother? Хайде, кажете го, brother. Is he your brother? Is she happy? Тя щастлива ли е? Is she happy? Вие сте? Is it a sunny day? Днес слънчев ден ли е? Is it a sunny day? Днес слънчев ден ли е? Кажете го и вие. Are we late? Ние закъсняваме ли? Ние закъсняхме ли? Are we late? Ние закъсняхме ли? Може да споменем и да си запишете в речника. Be late означава закъснявам. Слага се be отпред, защото в сегашно време, нали, бито ще се видоизменя с MECR, в зависимост с какво го свързваме. А само late означава закъснение. Той, за да стане глагол, трябва да бъде be late. Това е закъснение late. Ако трябва, си записвайте думите и как се произнасят. Be late. Тоест, когато казваш аз закъснявам, казваш I'm late. I'm late. Аз закъснявам. Ти закъсняваше. You're late. Ти закъсняваш. Той закъснява. He's late. Той закъснява. И така нататък. Може да си ги направите в положителни, после като за тренировка с това глаголче. Отрицателни. I'm not late. I'm not late. Аз не закъснявам. You aren't late. Ти не закъсняваш. И he isn't late. Той не закъснява и така нататък. И за въпросителни сменяме, нали. От I am става am I late? Am I late? Аз закъснявам ли? И така нататък. Може да си тренирате с това глаголче като упражнение. Положителни, отрицателни и въпросителни изречения. Are we late? Ние закъсняваме ли? Are they at school? Те в училище ли са? Те в училище ли са? Are they at school? Вие сте? Is the cat in the garden? Котката в градината ли е? Is the cat in the garden? Вие сте? Are you tired? Уморена ли си? Are you tired? Уморена ли си? Tired, уморена. Уморени, в зависимост. Уморена, уморени и така нататък. Tired. Произношение. Am I in the right place? Am I in the right place? Аз на правилното място ли съм? Аз на правилното място ли съм? Right place. Правилното място. Right означава правилно. Произношение right. Правилно. И също така означава дясно. Am I in the right place? Place. Записвате си думичките в речник специално за думички. След това си ги упражнявате, пишете по няколко реда. Може да си ги запишете в и да, упражнявате си ги, повтаряте ги. Има различни начини за учене на думи. Place. Отново, ако не знаете произношението, най-добре си записвайте и как се произнася за по-трудните или ако сте съвсем начинаещи и за по-лесните думи. Am I in the right place? Аз на правилното място ли съм? In също е предлог. Означава в in the right place. The right. The. Не е де. Не е де, а е the. Определителен член. Добре. Сега това упражнение трябва да попълните за въпроси am, is или are. Отворете си тетрадката за работа и
натиснете пауза и работете с това упражнение. После ще дадем отговори. Ето ги и отговорите. На първото е Are you at home? Ти вкъщи ли си? Are you at home? Кажете го. Второто е Is she your sister? Тя твоята сестра ли е? Is she your sister? Кажете го. Are they in the park? Те в парка ли са? Are they in the park? Кажете го. Are we late for the meeting? Ние закъсняваме ли за срещата? Are we late for the meeting? Meeting – среща. Meeting идва от глагола meet – среща. Това е среща. Може да е служебна и лична. За. For е за. Предлогче. Is the dog hungry? Is the dog hungry? Hungry – гладен. Запишете си в тетрадката. Спирайте, когато трябва. Стопирайте с тетрадката за думички. Hungry – гладен. Is the dog hungry? Dog е куче. Dog е куче. Is the dog hungry? Кучето гладно ли е? Кажете го. Имате I, значи отпред ще стои am. Am I right? Am I right? Прав ли съм? Права ли съм? Is it a big house? Is it a big house? Голяма къща ли е? Кажете го. Are your parents happy? Твоите родители щастливи ли са? Are your parents happy? Твоите родители щастливи ли са? Parents – родители. Parents – родители. Записваме. Parents. Parent е родител, parents – родители. S е за множествено число. Запишете в речник за думи. Ето ги отново изреченията. Може да ги повтаряте. Препоръчваме ви много пъти. Are you at home? Вкъщи ли си? Is your sister? Is your sister? Is your sister? Are you at home? Are they in the park? Are you at home? Вкъщи ли си? Is your sister? За да свиквате с изговарянето, за да можете да се упражнявате да говорите макар и в началото. Просто така с повторение ви го препоръчвам така да тъпчете на едно място, за да свиква вашия мозък с тези граматически формули, да ги повтаряте, за да се набиват повече и повече в главата ви. Is the dog hungry? Am I right? Is it a big house? Is it a big house? Am I right? Прав ли съм? Прав ли? Is it a big house? Голяма къща ли? Is the dog hungry? Is the dog hungry? Гладно ли е кучето? Are your parents happy? Are your parents happy? Твоите родители щастливи ли са или твоите? Alright, нека да направим още едно упражнение. За това упражнение тук са разбъркани думичките, трябва да ги подредите. Това е малко по-трудно. И отново стопирате, гледате си думичките, подреждате си ги и когато сте готови се връщате, за да проверим в видеото какви са отговорите и дали съвпадат с вашите предположения. Така. Ето ги и отговорите. На първото teacher you are a трябва да е are you a teacher? Имаме въпрос. Are стои отпред. Човека, който извършва действие или нещо. После накрая съществително. Are you a teacher? Ти учител ли си? Is it a sunny day? Слънчев ден ли е? Is it a sunny day? Are we at school? Ние в училище ли сме? Е предлог за училище. Are we at school? Вие го кажете.
Is he your brother? Той твоя брат ли е? Is he your brother? Той твой брат ли е? Кажете го. Are they in the garden? Are they in the garden? Те в градината ли са? Кажете го. Следващото упражнение трябва да направите от положителни изречения, въпросителни, от she's a doctor, сменяте is на първо място, she на второ, is she a doctor? Хайде, запишете изреченията и после ги направете във въпросителни. Ето ги и отговорите. You are my friend. Ти си мой приятел става Are you my friend? Ти мой приятел ли си? Кажете го. You are my friend. Are you my friend? They are in the kitchen. Kitchen е кухня. Kitchen си запишете кухня. Kitchen, кухня. They are in the kitchen. Те са в кухнята. Are they in the kitchen? Те в кухнята ли са? Are they in the kitchen? В кухнята ли са? Кажете го. The book is on the table. Книгата е на масата. Table, маса. Table, маса. Записвайте си как се произнасям. Are they... The book is on the table. On предлог за маса. На масата. Маса, масата. Is the book on the table? Книгата на масата ли е? Is the book? Книга, book, the book. Книгата. Is the book on the table? Книгата на масата ли е? Is the book on the table? Вие сте? We are ready for the game. We are ready for the game. Ние сме готови за играта. Ние сме готови за играта. Are we ready for the game? Ние готови ли сме за играта? Are we ready for the game? Ние готови ли сме за играта? Is it a new car? It's a new car. It is a new car. New, нова, car, кола. Ново, ако не знаете някоя дума, new си записвате нова, с произношение. Упс. New, нова. Нов, нова, car, кола. Добре. И сега it is a new car. Нова кола е. Is it a new car? Нова кола ли е? Айде, кажете го. It's a new car. Is it a new car? Кратките отговори в английски език, освен yes и no, което ви е абсолютно достатъчно, ако не, няма да се явявате на изпити и не търсите някакво съвършенство, но ще ги изговорим. Те се след yes и no, по принцип се слага запетайлка и се допълва с нещо, в случая с глаголчето бъде, то се слага в положително или отрицателно, за зависимост от отговора. Yes, I am, да, съм, no, I'm not, не съм. Може да си ги запишете. Yes, you are, да, ти си. No, you aren't, не си. Yes, he, she, it is. No, he, she, it isn't. Да, той, тя, то е. Не, той, тя, то не е. Yes, we, you, they are. Yes, да, ние, вие, те сме. Сте са. No, you, we, they aren't. Не, ние, вие, те не сте. И сега едно упражнение ще направим с тях. Вие си ги препишете, разбира се. Паузирате видеото и си ги препишете. Отговорете с кратък отговор. Yes, еди какво си, no, еди какво си на следните въпроси. Are you a student? Спрете, помислете и се върнете за отговора. Are you a student? Ти студент ли си? И отговора е в зависимост дали е да или не, може да е yes,
за вас, ако е yes, I am. Ако не сте студент, правилният отговор ще е no, I'm not. Is he your friend? Може да е положително yes, he is. Той твой приятел ли е? Yes, he is. Да, той е. Или no, he isn't. Не, той не е мой приятел. На следващото. Are they at home? Те вкъщи ли са? Отговор е или yes, they are. Или no, they aren't. Is she a teacher? Спрете го и помислете за отговора. Тя учител ли е? Може да е yes, she is. Или no, she isn't. Are we late? Закъсняваме ли? Отново спрете и помислете за отговора. И ето го отговора. Ние закъсняваме ли? Може да е yes, we are. Да, закъсняваме. Или no, we aren't. Окей. Точки. Am I right? Прав ли съм? Права ли съм? Спрете да помислите. Yes, I am. Или no, I'm not. Не съм. Is it cold today? Студено ли е днес? Today, днес. Cold, студено, запишете. Помислете отговора. И ето го и него. Yes, it is. Или no, it isn't. Right? And next one. Are your parents from Bulgaria? Твоите родители от България ли са? Yes, they are. Ако е така, или no, they aren't. Is this book interesting? Interesting, интересна. Interesting, запишете си тази думичка в речника за думи. Interesting, произнася се interesting. Interesting, интересно. Is this book interesting? Тази, this е тази. This. Is this book interesting? Тази книга интересна ли е? И отговора, спрете и помислете. Ето го и него, ако е положителен. Yes, it is. Или no, no. It isn't. Не е. И последно, are you tired? Уморен ли си? Уморена ли си? Спрете и помислете. Ето го отговора, ако е положителен yes, I am. Да, съм. Или no, I'm not. No, I'm not. И така. Ами това е за днес. В следващия урок ще направим малко диалози с научените досега неща. Базови кратки диалози, които ви съветвам, ако искате да се научите разговор на английски ви, да ги повтаряте до наизустяване. А за сега се фокусирайте върху това да повтаряте и да упражнявате новите знания с глагола бъда съм. Чао!